Биляна Тодорова, създател на брандовете, свързани с здравословното хранене. Благодаря .bg и 1 метър шоколад. Луна в първи дом в съзвездието Близнаци в компанията на Сатурн. Душата желае да се изрази и наложи чрез структура, ред и дисциплина, общувайки с другите, преподавайки им знание. Слънце в Козирог в 8-ми дом и на Копсидата на 9-ти дом. Себеуважението и търсенето на смисъла на живота са приоритет. Трансформациите са очаквани, осмислени и подредени. Коя е твоята истина за живота? Любовта, мъдростта и истината. Но ми трябваха 50 години да стигна до нея. Общо взето, наистина това е моята истина и трябваше много време докато стигна до нея през много трансформации, както казахте, кои осъзнати, кои не толкова, но в крайна сметка на този етап от живота си вярвам, че това е моята истина и се придържам изключително много към нея. Давам пример със себе си. Когато бях доста по-млада, тогава се вълнувах от едни съвсем различни неща, като танци, физика, съвсем такива нормални емоционални състояния за по-млади хора. Съответно, би ги нарекла и повече его състояния, тъй като тогава категорично душата ми изобщо не знаеше, че има и други измерения. И първите 30 години от живота ми бяха под този знак. Фактически много се измъчвах, между другото, защото постоянно се стараех да бъда перфектна, да отговарям на нечии очаквания, да се вписвам в нечии среди. Но живота по свой начин ме научи, че трябва да следвам себе си, най-вече пътя си, и то чрез тежки ситуации в живота, които ми поднесе. Една от тях беше първия ми развод и раздяла, доста болезнено, с много сериозно събитие, включително фатално, имаше катастрофа тежка, след което трябваше просто да бъда поставена пред избор дали да избера себе си или да живея според очакванията. И това беше първата ми голяма трансформация, когато аз взех решение практически да продължа сама пътя си на всяка цена, защото оцених, че аз просто трябва да съм най-важната, защото това е моята истина, да бъда себе си. След това близо 10 години проба-грешка на абсолютно много различни ситуации и предизвикателства, които имах. Отново също много драматична раздяла имах след това, след тежка токсична връзка с насилие и с много брутални, за съжаление, изпълнения, които отново трябваше буквално да се събера и да разчитам единствено и само на себе си. Тоест пак трябваше да се трансформирам, да махна всички страхове, да махна всички ужаси, че няма да се справя, защото пък тогава вече бях на 40, с дете, дали да имам собствен бизнес, дали да работя за някой. Това бяха едни така много сериозни дилеми, пред които бях поставена. Но в крайна сметка Вселената ме пази, защото получих просто просветление, да го нарека така, че трябва да следвам себе си, своя път и да опитвам и да се доверявам единствено и само на това, което чувствам, че е правилно, който и ден днешен ме води. А любовта и мъдростта някъде се появиха по-късно, защото разбрах, че нещата се случват единствено и само когато наистина обичаш себе си, когато вярваш в себе си, когато си в мир със себе си. И когато има любов вътре в теб, ти излъчваш навънка и съответно тогава вече и привличаш любов. Така че това е за мен енергията, която ме движи, въздига и в която се старая да живея. През какво мина пътят ти от танца до шоколада? Деля живота си общо взето преди шоколада и след шоколада, и пътят от танца до шоколада беше, както изподелих преди малко, просто изцяло все едно друго аз. Когато обърна поглед в момента, абсолютно различен човек и съвсем друга енергия имаше тогава. Да, безкрайно творческа винаги съм била, защото аз безкрайно много съм обичала да танцувам, да бъда лека, да бъда ефирна и съответно всичко, което правя, да бъде красиво и ефирно. И това по някакъв начин се пренесе в създаването на шоколада, защото изключително държах да бъде красив, стилен, много ценен като подарък и да има в него наистина истински качествени съставки, както и емоцията и енергията на продукта да бъде такава, че всеки да го иска. Това няма как да се случи, ако ти не влагаш цялата душа и сърце в това, което правиш, както и в танца. Всъщност шоколада се превърна в един наистина много красив проект, който може би най-ценното за мен в него е самото израстване, което аз претърпях
докато създавах и налагах този продукт. Защото когато тръгнах и когато стартирах, бях изключително неуверена, комплексирана, доста негативно задръстена, включително буквално. И целият този път, последните 10 години, той беше на създаване на шоколада, на налагане на шоколада и на моята личностна трансформация. И пътя по някакъв начин, мога да кажа, че бележи своя апогей или приключване, когато дойде COVID кризата и всъщност тогава изключително много пострада бизнеса ми, тъй като, нали, поради разбираеми причини. Но това отприщи отново огромна вълна и енергия на творчество в мен, защото като един човек, който е свикнал да яде и да създава, аз просто не можах да остана без нищо да правя вкъщи. Започнах буквално да се меся в работата на съпруга ми, който до този момент имаше кетеринг и хранеше корпоративно офис сгради, които, нали, също се прибраха в къщи и съответно и той почти фалира. И вместо да потънем или да се отчаяме, ние просто и двамата сядаме да мислим как да адаптираме и да се придадем, нали, към новия свят. И всъщност тогава се създаде новия творчески проект Благодаря БГ, който в момента е най-ефективната платформа срещу хранителното разхищение, съхранява, опазва околната среда и дава възможност на много хора да се хранят лесно, здравословно и вкусно. Просто наистина направихме нещо, така, което го няма на пазара и е много мащабно. И това също е невероятно творчество, защото храната не е само какво ядеш, храната е свързана с чувства, мисли, емоции, с всяка една съставка, която слагаш в тялото си, тя със сигурност се отразява на всеки един човек. И колкото по-голяма осъзнатост има, толкова по-добре се чувстваш, когато ядеш хубава, истинска и качествена храна. В тази връзка мога да кажа, че нали, едно от най-големите съпротиви на клиентите, винаги ставайки дума за шоколад, е било, ама той не е за здравословен, как така няма да ядем шоколад, нали, смисъл много калории, много захар. Винаги съм отговаряла, че от истински продукти просто няма как да се навреди и да се пълне, тъй като ти тогава ядеш точно толкова, колкото имаш нужда. Карате изкуствените добавки, подсладители и всякакви други химии в храната да ядеш повече и повече. Когато ядеш истински продукт, тялото ти знае кога естествено да каже спре. Самата аз ям шоколад 10 години, смятам, че нали, мога смело да заявя, че не ми се отразява. Същото и с храната, която предлагаме. Рецептата ти за щастие. Рецептата ми за щастие е много проста, макар и да звучи клиширано. Това е да обичам себе си и да се споделям себе си с някой, който ме приема напълно такава, каквато съм. Когато имам пълна свобода да бъда себе си, когато съм напълно автентична. Аз съм много лека, много приятна и много съзидателна, така че това ме прави щастлива и съответно подкрепата, която имам в партньорските отношения, което може би беше до тук най-трудното. Но за щастие го имам и се наслаждавам всеки миг. Какво премълчаваш и защо? Много често успявам да бъда въздържана, просто защото усещам, че няма нужда да се споделя с отсрещната страна. Тоест, много съм интуитивна, наистина много интуитивна и много бързо усещам като радар кой е човек срещу мен е искрен, кой не и съответно спрямо това се отварям и нали, разказвам за себе си или не. Вкъщи смея да твърда, че съм абсолютно отворена и естествена и нямам никакви задръжки. Това, както казах, ми е рецептата за щастие и за свобода. И другото, което е, често се съобразявам все пак спрямо това къде съм, нали, разбира се, като среда и ситуации и понякога не обичам да се правя на толкова умна, колкото съм, защото мита за блондинките винаги играе в моя полза и е по-добре да бъда блондинка, отколкото нали, да чисто по кози рожки да смачквам самочувствието на страната от среща. Така че да, това е моето въздържане. Благодарим ти за гостуването, желаем ти любов и светлина. Благодаря сърдечно. Бъдете здрави, вдъхновени в творчество и любов.